Сега в това видео искам да покажа как се вади двигателя с гумите, с всичко отзад. Няколко ремонта сме правили, свалили сме турбина, свалили сме съединител за скоростна кутия, за съединител и за семерина. Не сме вадили всичко това, но направи един проблем миналия ден. Вкара масово въздуха, стана, нали, ревнаха оборотите, едва ме изгасихме. Свалихме турбината за втори ремонт, тъй като вече беше рециклирана, но за всеки случай искахме да я пратим да я проверят. Свалихме турбината заедно с гарнето, беше там някъде отпред, преди да извадим целият мост отзад. Пратихме ги, но след като казаха, че всичко с турбината е наред, другото нещо, което искахме да проверим, е ето този капак. Тук излиза един маркуч и влиза в тръбите след филтъра. Така, след въздушния филтър към трубото. Оттам е следващото заподозрено място, откъдето може да вкара масово въздуха. Но тъй като на място този капак седи точно зад тази ламарина, тук, отдолу, няма как да се развие без да го извадим, затова се наложи да го извадим. Така, целият мотор с мост, с всичкото. Не е сложно. Първото нещо, което трябва да направите, когато искате да свалите целият мотор, е да отидете да ви източат фреона. Тъй като трябва да махнете тръбите от компресора. Нашия радиатор отпред има някакъв проблем, изтече фреона, така че не сме ходили. Просто извадихме маркучите, тръбите. Така, това е нещо, първото нещо, което правите. След това, хубаво е да си махнете, не е хубаво, е задължително да махнете гумите с подканиците, тъй като тук има ето тези кабели, които трябва да ги достъпите. Има закачени една маса. Тук още къде беше за този болт, имаше закачен пак някакво замасяване. От другата страна също махаме подкалника, за да можем да извадим ето този въздуховод, тъй като малко трудно се достъпва, така че оголете я за по-удобно. Цялата тази работа се държи единствено на 4 болта. Тук и съответно от другата страна на двете места. Когато ви развиете, всичкото това пада. Оттам нататък задачата е да разкачите всичко, което е закачено към мотора. А именно тръбите, които са за компресора. Сега най-най-най може би сложната част са ето тези кабели. Тъй като няма някакви основни букси, хубаво е било да направят някакви връзки тук, които отидат към купето. Разгледахме, няма. Така че се наложи всеки един кабел с букса да ги откачим от различните компоненти. Много подробно се записвайте, когато откачате. Сега няма да обясняваме кой къде е. Имаме по дюзите, по сензори. Така, записвайте си подробно. От тук идват ето тези кабели. Имате два маркуча за гориво. Те са шлаувки, тръбички, такива пластмасови. Те също се откачат и ето тези вакууми. Проследявайте кое къде отива, записвайте, снимайте. Като пуснете леко мотора надолу, когато го развием, го пуснахме леко надолу, след като извадихме кабелите. И вече имаме много добър достъп до маркучите. Имаме 3 маркуча за антифриз. Тях също ги махаме. Така, от долната страна имаме следното. Значи тези дебелите кабели, които са, отиват към старите регенератора. Те идват от плюса на акуматора отпред. Тях също сме откачили, след като пуснахме леко мотора надолу. Имаме ето този сноп, който идва от лявата страна, който минава отдолу над моста, но минава под колата. Той е за мотора на съединителя и отива, минава тук покрай моста на едни скобички. Ето се вижда тук къде е била скобата едната. Минава нататък и другите две букси са за ето тези мотори, които контролират скоростите. Така че тези кабели се свалят отдолу. Има още една буксичка ето за един сензор. Ето го къде е. Така, това е по този сноп. Другото, което трябва да откачим, са маркучите за спирачките плюс сензорите на ABS-а. Ето ги как са. Бяха закачени на ето тази щипка. Минаваха през нея. Бяха закачени ето там. Самите кабели са лесни. Тя ги откачихме. Ето на две буксички са. Ето къде седят. Тук се виждат. Така, маркучите. Развихме ги и най-хитрия начин. Ето такива гумени маркучи,
които влизат плътно, прегъвате ги, слагате една опашка, стягате ги и по този начин системата седи плътно, докато имате такъв дълъг престой с откачени спирачки. Така, да помислим нещо друго дали имаме, значи вече когато свалим надолу полека всичкото това, гумите, моста в този край седи на гуми, тук сме подпрели с този крик, за да пазим задната страна като опора. Натигаме с крик самото купе и тази част става надолу, плъзгаме я назад. И така, ако нещо съм пропуснал, просто докато сваляте двигателя надолу, оглеждайте хубаво, тъй като това е 800 кубика дизел. При другите мотори със сигурност подобни са нещата, но кабеля на друго ще са малко по-различен начин. Но това е цялата философия, не е нищо сложно. 4 болта и откачате всичко, което има вързано към двигателя.